Привет отново. Тук искам да ви покажа едно много рядко нещо. Това е една хубава кутия на Avometer, който съм вече ви показал. Само че по-новия модел. Това е такъв той е предназначен за британската армия и е направен по стандартите на НАТО, както се вижда тук с префикса 99 тук. Той е бил в резерва на британската армия. И аз още не мога да разбера от кое поделение било. Обаче много интересно направено. Тогава за времето си, 83-та година, са били революционни нещата, които сега вече ги виждаме във всеки лаптоп и всеки смартфон отвътре. Що се отнася до платките. Сега, те нали така продължиха до 2008 година да ги правят, обаче на тях им беше проблема, че не могат да намерят производители на механични части. Сега, другото нещо интересното, че това си е военна версия, не разпаковано. Сега, тук виждате различни ковчета. Това е за анулиране. Ето, тук също са бутоните. Значи, тези вратките, те също са анулиране, за да няма вътре напрежение в кабелите, когато се измерват съпротивленията на резистори, на тези неща. И за да е нулево напълно, и с тези неща се премахва вътрешното съпротивление в кабелите. Сега, нали, аз ви бях показал от по-стария вариант, 64-та, нали, те вече слагат с червено и с черно, както е по международните стандарти. Иначе нямаше да го сложат с червеното. Вратка ще си е с черно. Те понеже не се интересуват от стандартите, които са приети по целия свят, те си имат там свои неща. И другото нещо, което прави впечатление, че може така да се стои, нали, ако не се транспортира никъде, но ако се транспортира, трябва да се сложи на OFF. И тогава тук на DC, точно както е написано. Сега ще видим в инструкциите как е, какво е направено. Има си съвсем проста схема. Има си също серийни номера, около 4 на броя има, както видяхте на предния капак. Има в страни стикер на отделението за батерии. Значи, между другото, това нещо няма батерия вътре. Може да си работи и без батериите. Единствено трябва батерия за Avometer. Сега ще отворим. Така. И сега виждате как е направена кутията. И си става. И може да се транспортира. Все така някакво. Но много се извинявам, че тук показвам, понеже другата ми маса на другата съм сложил моя строк и трябваше по някакъв начин да се снима така. Сега това е през рамката, за която се закачват тук. Не е използвано. Сондите оригиналните. Нишката с инструкциите. Ето ги. Тук много интересни неща са написани. Даже е дадена схемата. Така. И тук също е хубавото, че тук, които като се закупувате, нали, за компонентите, това е много интересно, че на този Avometer се продават даже допълнително шунтове. Даже до 1000 ампера се продават, между 30 до 1000 ампера. Те имат много интересни аксесуари. Ето тези, тук са сондите, които се включват. Има тук за преобразователно напрежение. Аз щях да купа, ама много беше старо износено, но си имаше преобразователно напрежение. Те са скъпи по принцип, вече не се произвеждат. И тук това
купувате такъв, хубаво е да ги знаете тези неща, какво съдържат в комплекта. И то е по едно само. А и другото нещо на това, че, че просто е тествано до 7000 волта. Тествано. Но реално можете да работите на 4000 волта. Нищо, че пише 3 кВт. Нали? 3000 волта. Но реално на 4 можете да работите. Но самият уред може да издържи, ако се наложи нещо аварийно, нали, за кратко време до 7000 волта да издържи. То е тествано. Ето го как изглежда. Ето го, това е за модел 8 Mark 5, който ще ви кажа. И тези са по стандартите на НАТО. Ето го с номер 66 25 99 650 2822. Ето, вие можете да си го намерите. Те вече много по-рядко можете да ги намерите по аукциони и такива неща. Другото нещо, че това нещо е захванато с тези пластмаси, за да не се изважда. И сега аз мисля, колебая се въобще дали да го отварям това оригиналното. Да мислим, то ми беше, че за да не разпечатвам това нещо, да не го разпечатвам, ще го използвам от тези неща. И може да видите, да пробваме тук нещата. Другото нещо, което ми харесва в този авометър е, че много мажно влизат конекторите за сондите. Ето много мажно влизат. Съвсем си е новеничко. Няма какво да го изваждаме и да го разглеждаме. То е ново. Аз само ще ви кажа, че батерията така сега слагаме. Тези са хубави кабелите. Нищо, че пише, че до 30 волта могат да работят. Но за проверка на вериги на такова са супер. Така, слагаме ги. Сега, той трябва по инструкциите да е въвлекнало положение. И ще направим една проба. Как се измерват батериите. Аз много се извинявам, че така слагаме. Така. Сега трябва да взема батерията. Слагаме батерията. Взимаме съвременен волтметър. Включваме тук. Ето го. Ще направим сравнение. Да видим за колко е точен уреда. Така. Последното. Нулата. Точно тя е анулирана. Няма нужда да се прави там настройка. Но сега аз ще я преместя малко по-напред, за да видите за какво става въпрос. Така. Въпреки че е много така неудобно. Опа. Okay. Сега измерваме батерията. Чакай, да не съм го зафанал. Така. Чакай. Объркал съм това. Сега тук ще го оставим така. Аз обърках сондите. Така. Сега. 9,40, въпреки че вчера беше 9,50 волта. Ето където го виждате.
Така, както е на DC-то, тук тази част, не си мислете, че тук е аси. Сега гледайте. Тук съвсем по друг начин, не е както на стандартните, защото това е типично военна работа. Така. Опа. 9, 1, 2, 3, 4. Близото 40. Ето. Само ще погледна така, че не ми е удобно. Почти се доближава. С разликата много малка. Приемаме го. Значи това е абсолютно точен вълтен метър. Много е добре. Сега чистваме. Пак за напрежението да премахнем. Я да видим. Да. С 10 единици. Елементът не мога да видя от тук, само ще да стана така. Около някъде към 3-4 единици, значи 9 и около 35, защото вчера толкова с 5 единици беше разликата, което е несъществено. Защото като работите с това нещо, нали, за батерията, тук, значи това нещо не отговаря за тази част, за променливото напрежение, което е за батериите. Тук виждате, че е с аси. Значи, за батериите 10 волта, превключвате на DC, слагате на 10 волта и измервате. Така, ако решите да измервате мрежата, слагате и мерите на 300 волта. Това е в мрежата, в контакта. Значи, ако слагате на си, както виждате, и ето, то отговаря. То е по различен начин е направено, защото виждате как е инструктирано за транспорт. Така се слагат. И то при положение, че това нещо няма никаква батерия. Ами, какво да ви кажа, доволен съм от покупката си. Добавям си в моята колекция. Между другото, ако решите да си купите такова, имайте предвид, че това нещо трябва да съдържа паспорта. Оригиналните сонди, те са с такива за 3 кВт издържат. И те си трябва да имат щипки и ето такива сонди, както се хванат. Има едни такива сонди, които са както на осцилоскопите, които се захващат, те си с кука. Така че това беше днес от мене. Може аз за следващия път да го отворим отвътре, да видим какъв е. Защото той вътре е направено нали, за 83-та година. Има гъвкави конектори и те вече са на платки. Значи сега на Mark III, който аз съм ви показвал в предишния клип, е изцяло механично, няма никакви платки, което аз повече харесвам, но те вече тук е с платките, но не е за цивилна употреба, т.е. за военните, и затова може да ви очуди, че вътре в паспорта, че е тествано на 7000 волта. Това е защото се използва за настройка, понеже в радарните системи, не знам дали някой, който е ходил в армията, знае за какво става въпрос, че там системите за радиоелектронна война, за радари, за такива неща, там се изисква специфична работа на терен и това нещо е предназначено да се носи, затова с през рамката. И веднага да си намерят проблеми в мрежата, те тогава са били с много повече резистори, кондензатори, по-малко тогава са били.
Аз обикновено не купувам мултицети с кондензатори, между другото. Аз само с резистори гледам където има първа по схемата, оглеждам и проверявам и тогава купувам. И затова тук платките могат да се поправят, ако стане нещо проблем. Но иначе темата беше, че конекторите вътре, гъвкавите, които се включват, нали, вече няма кабели. Значи 83-та година е била за военна употреба, после за граждански цели се вече използват от 88 година. И не знам дали ви е правило впечатление първите лаптопи на Toshiba 90-та година, 89-та с гъвкави конектори, които се появяват, за да може да се затварят. И както го има навсякъде вече, в плазми и в тия неща. И тогава за времето си била върхова технология. Но въпреки, че не са имали така за дисплея, не знам защо. Те се държали толкова на стрелкави механизми. Другото нещо, революционно за това време, че при транспорт, когато стрелката се движи наляво-надясно, индукцира много малко електричество, такова магнита, че да поддържа постоянно, понеже като се транспортира, нали, често аз съм виждал такива с механизма, като нали, след груп транспорт, повредени вътре механизма. Защото не са постоянни, нали, не са постоянно работещи магнити, но тук е така направено, че като носите, виждате какво става. Много малко се движи стрелката и много малък шансът да се повреди. Индуктира много малко електричество. Това е съвсем друго нещо. Това се за военна цел. Това няма как да стане в потребителски мултицет и е с много висок клас. И другото нещо, че вече е пластмаса, не е бакелит. И това е киселинно устойчива пластмаса. Защото се предполага, че в полеви условия ще е много мръсно накал. Ще има такива агресивни масла, смазочни горива също. И другото нещо, че вътре кутията, както е затворена, си има вече с гумени уплътнения, с всичко абсолютно. И то е направено тук да не проникне никаква течност, тук да не проникне. Тези конекторите са отделени от цялата схема, те са самостоятелни и няма как да влезе вода през тях. Каквото и да правите, не може да влезе вода. Нищо, че виждате, че има такова. Може да си сипвате вода, но няма да влезе. Така е направено. И даже другото нещо, бутоните са анулирани, виждате ли тези, тук са гумирани. Виждате ли? Те са тук така. Те са розовото, което е, и това е гума. И това е прахоустойчиво, всичко направено както трябва. Ами това беше днеска за мене. Надявам се в следващия клип да го отворим и да видим вътре как са нещата. Но аз обещавам, че ще е интересно. Но според времето, което аз имам. Така че чао от мене. А между другото, аз мислех дали да покажем за мултицети руските, но аз не ви препоръчвам да купувате мултицети, защото някой ми беше питал, харесал си беше мултицет руски от 50-те години, нали, който е рядък и не се продава в Съветския съюз. Просто ще ви кажа, не го взимайте, понеже на руските те са с радиоактивно покритие до 59-та година. И даже можете да разберете, че радиоактивно го сложите в стаята и няма паяци. А когато има паяци, слагате си близо от тях мултицета и те на следващия ден трябва да се изчезнали паяците, защото те усещат тези неща. И той има такъв тест се прави. И това е сега от мене. Аз даже ви го препоръчвам, особено Mark 3, но този аз съм го взел за себе си на собствен риск. Но по-добрият вариант е Mark 3. А от Mark 4 нагоре не дейте да взимате, защото всичко е на платки. Това е от мене. Чао. И до следващия път.